Експо с съдействието на община Плевен, Търговската палата, браншовата бизнес камара. Считаме, че не сме ощетили плевенчани. Напротив, запазихме привилегията да бъдат едни от първите, не само в Европа, и в света, които имат възможност да бъдат преки свидетели и преки първи да се докоснат и да видят най-новите постижения в автомобилостроенето. Само преди седмица за първи път в България бяха представени премиерните модели на изложените марки автомобили, а само преди месец, два или три същите бяха показани на международните изложения в Женева, в Париж, в Пекин, в Дейтройт и така нататък. Така че се радвам, че ние запазихме традицията и това се дължи не само на нас, организаторите, а най-вече на местните представители на автомобилните фирми. Надявам се тази традиция да продължи, още повече, че имаме подкрепата и на новото ръководство на общината. За приветствие и откриване на изложението има думата кмета на общината. Благодаря. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, дами и господа общински съветници, скъпи плевенчани, гости, уважаеми организатори! Плевен за 16 път се провежда търговското изложение "Партньори на колела". Аз искам да благодаря на партнерство, Българска търговско-промишлена палата, Стопанска камера, браншова бизнес камера, Българска федерация по мотоциклетизъм, че участваха и съдействаха това изложение да бъде факт. Именно в съвременните икономически условия, действително много усилия, бих казал усилия, които се увенчават с успех, и аз съм сигурен, че ще се увенчават с успех, трябваше да се положат, за да стане това изложение реалност. Аз съм сигурен, че организаторите, само от погледа, който върли като влизах, организаторите са подбрали най-престижното, най-новото, най-модерното в сферата на автомобилостроението.